Здравейте на всички, поканени на днешната среща посоката на здравето в Търговище. Казвам се Миглена Райчева и повечето от вас ме познават от Фейсбук групата на Маги, проект Здраве. С Маги се познаваме от 4 години. Запознахме се в много хубав период от живота и на двете ни, когато бяхме бременни през 21 година. И всъщност аз имам син, който е около месец и половина, по-голям от дъщеричката на Маги. Значи, продуктите на компания Нова Ера приемам от декември 2019. За кога чух за тях? Чух за тях есента 2019, когато всъщност майка ми започна да ги приема преди мен и когато смених професия в Германия, тук, защото осъзнах, че няма как да станат нещата, желанието ми за дете няма как да стане с едно стресово ежедневие. Нали знаете приказката? Питайте този, който иска да оздравее, дали е готов да се откаже от това, което го разболява. Така аз взех някакво генерално решение в моя живот и информацията за продуктите дойде тогава в живота ми. Няма нищо случайно. Сигурна съм, че информацията, която получавате днес, по някакъв начин е писано да я получите и се надявам да си вземете това, което усещате като свое от днешната среща. Пътя ми на здравето започна с продуктите на Нова Ера, с едно постепенно осъзнаване, че трябва да работя със себе си и на физическо, и на ментално ниво. Моя път към здравето, моята посока към здравето беше много комплексна, но си заслужаваше, защото преодолях дългогодишна ендометриоза, която ме възпираше да сбъдна майчинството. И след около година и 3 месеца ползване на продуктите, осъзнато хранене, осъзнато движение, осъзната ментална работа със себе си, аз успях да забременея нормално на 40 години. Изкарах, бих казала, една лека бременност, родих нормално, без опойка, 1,4 кг бебе и много бързо даже. Какво да ви кажа? Много съм доволна, убедена съм в действието и в качеството на продуктите на компания Нова Ера. Сега ще ви покажа и моя син. Отиваме при него, за да видите как той хруска таблетки от продуктите на компания Нова Ера. Здравейте! Здравейте! Това е моя син Марк и той всяка сутрин... Какво пиеш, мамо? Какво хрускаш? Какви таблетки? Какво е това? Нато! Така, а това какво е? Полафика! Така, и това е? Пешес! Всяка сутрин хрускаме таблетки прашет. Сега ще ви покажем. Едно нато! И после? Две полафика! И? Две пешес! Значи просто разчупвам таблетките и когато дечицата вече имат достатъчно зъбки в устата си, спокойно могат да ги хрускат като бомбончета. Между другото, той научи Елия да хруска таблетките боровинка. Маги може да потвърди. И ето така. Цак. И так с ножа. И мисля, че това нагледно показва дори озвучено, което означава вкусно ми е. Така. Той всяка сутрин ще си ги взема по негова последователност. Сега си е оставил прашетата накрая. Ето, те са достатъчно мекички, на половинка таблетката я разполовявам и той ги яде. Всъщност той яде прашеци бамбук от отробата ми. Така, просто исках да ви покажа нагледно, че нямам абсолютно никакви притеснения таблетките да се хрускат от моя син. Какво искаш да покажеш? Че таблет... Добре, браво на Марк.
Може би се чудите в този момент как определям дозата на таблетките, които хруска Марк на ден. Има дни, в които той пие само продукта Борафлашет с олигозахариди. Има дни, в които той е с понижен имунитет, започване на детска градина и така нататък, бори се с някакъв вирус. Таблетките, които не мога да ви покажа сега, че ги хруска, но много обича също бамбук да хруска. И тези таблетки ме спасяват до толкова, че аз да не прибягвам до никакви медикаменти. Последните седмици ме убедиха в това, как една комбинация от таблетките боровинка и бамбук сваляха му температурата съвсем естествено, без да се налага да дам допълнителни медикаменти, и той не ги иска. Осланям се на това, че детето знае какво е най-добро за него, усеща и, както казах, нямам никакви притеснения за продуктите и нещата се получават. Относно мен, аз продължавам моята работа със себе си, защото това, което осъзнах с годините е, че да се чувстваш добре не пада от небето. Това изисква системна грижа, работа със себе си всеки ден. И повярвайте ми, тази грижа се изплаща под формата на здраве. Изплаща се под формата на удоволствието да получаваш комплименти, че изглеждаш 10 години по-млада, което е супер. В момента нямам грим, нямам никакви филтри и седа пред вас така да ме видите. Първите ми резултати бяха с коса, кожа и ногти, но този дългогодишен проблем при мен с ендометриозата просто изискваше по-дълбока работа със себе си и така. Надявам се да осъзнавате, че не стига само да приемаш едни много хубави хранителни добавки, ако не внимаваш какво слагаш в устата си. Най-голямото богатство е да разбереш коя храна ти се отразява добре. С коя храна ще живееш по-дълго и в отлично здраве. Хубав ден на всички. Надявам се, че моето споделяне беше полезно.